приятели, днес най-добрата ми приятелка, понеже тя в Гърция, ми изпрати този подарък. Не знам от какво имам. Май е нещо като лазерче или на сърце нещо гримно. И много слайд, кое е това? Тя сложила малко ключодържателче с струва. Хайде да го отваряме. Не искам да гледам, защото просто ако си мислите, че вътре няма нищо, е грешка. И как човек нали добра подарък? Вижте! Едно сладко ключодържателче с гримничка на меченца. И това е лазерче. Вау! Едно малко сладко ключодържателче. И това. Стайте, защото нещо направих към дето. Това си го спазя за спомен. Къде ми дрънка на клино. Ми каза, че това беше всичко, но друг път може да отварям още някои работи. Ако не изпраща по принцип, аз не точно много рядко и пращам подаръци, но тя, понеже е на Гърция, всеки ден ми пише по телефона, праща ми, тя е така просто, тя винаги е била човек, в който тя се казва Райо. Тук до нас живее, но сега е на Гърция. Тя е била точният човек, който винаги се загрижа за мен и винаги е бил до мен, когато е станало нещо. Как? Просто ние сме си най-добри приятелки, така. За тези, които го гледат и мислят, че аз по принцип съм от Хонина, но при нас е лошо време, защото днеска лъда, сега ще ви покажа. Много се абонирайте за канала, харесате видеята. Ето. Аз седа тук на топличко. И така, чао. Но искам да я последвате. Рая Димитрова Христова е нейния канал. И да, има 3 канала. Рая Николинова Георгиева и чао.